Господин Тодор Гогов е член на асоциацията и за първи път участва в нашата конференция. Как считате, хареса ли ви вашето мнение? Благодаря за поканата. За мен беше чест да бъда лектор на това мероприятие. Темата е доста интересна и актуална за изкуствения и естествения интелект. И в заключение, естественият интелект е в основата на всичко. От него зависи всичко. Той създава изкуствения интелект. Така е. Нещо препоръчате за в бъдеще? Знаем, че... Поне 2 пъти в годината е добре да се правят такива конференции, за да може да се видим с колеги, да обменим опит, да поговорим, казуси да разискваме. Така, разбрахме, че ви предстои защита на докторска дисертация скоро. Точно така, свързана с превенция, измами. И надяваме се да бъдете наш бъдещ лектор, Разбира се, да с най-голямо участвате. удоволствие. Благодаря, господин Гогов.